Почва с едно стихотворение на наш съвременник поет, наш приятел и член на сдружението Балчо Балчев. Стихотворението се казва «Баладично писмо». Лесколасахме щетата байо, залудо затрихме момчетата, залудо избряхме Българио, като псета ни клаха. И нека, рубува си роба рубията, че що са за роба пет века, що мовчари стадата си криеха и сочеха подли пътеки. Зато или главите ни гордия на долски джелати побиваха и цяла нощ клета околчица мълчалива кръвта ни побиваше. Че ден бе, къмтяха челата ни, дълба ги оловото жешко, изурвите псуваше вятъра, турлици се виеха тежко. Избъднах молитвата, спяха телата ни, пърцаливи, низвергнати, диви, и ни кълняхме и плачехме, дяконе, ще възкръснат ли в българско живите? По-мъртви от мъртвите, мили народе, по-живи от живите, робе и скоте, ни пак ще превземем с гръм парахода и пак ще загинем. Подписвам се, Ботев. Браво!